Антон Николов Дончев е съвременен български писател, известен най-вече с романа си «Време разделно». Централно място в творчеството на Дончев заемат историческите романи, разгръщащи добре познати сюжети и герои от българското минало, а също и отделни аспекти от националната идентичност. Неговата втора самостоятелна книга «Време разделно» е написана през 1964 година само за 41 дни. Романът е превеждан и издаван в чужбина. Получава номинация в САЩ от фундацията «Джейн» и Ирвинг Стоун за най-добър исторически роман. Екранизиране през 1987 година в две части с подзаглавия за плахата и насилието. През месец юни 2015 година време разделно е избран за най-любим филм на българските зрители в обувки на българското кино. За обществената, културната и литературната си дейност Антон Дончев получава званието за служил деятел на културата. Отличен е с орден на Стара планина, орден Полярна звезда, орден Свети Свети Св. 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 Кирил и Методии. Марин Дринов с лента, почетен знак на бан, почетен знак за лидерство Стефан Стамбулов и други. Учредява две стипендии време разделно за студенти от родопите по история и българска литература. Негови творби са преведени на множество езици, а романът време разделно става емблема на неговото творчество.